Директорите на Бургаската полиция старши комисар Емил Павлов и на пожарната комисар Николай Николаев отчетоха работата си за изминалата година пред Общинския съвет. Това се прави за първи път в морския град. Не липсваха и конкретни въпроси от общинските съветници. Нашата идея е да запознаем обществеността, гражданите на община Бургас с нашата дейност, с нашите резултати. И в крайна сметка обратната връзка е изключително важна за нас, за да може да подобрим нашата дейност и така гражданите да бъдат по-доволни от това, което правим. В Бургас се отчита ръст на разкритите престъпления. Най-много са кражбите, следвани от грабежите. Затова превенцията ще е в посока престъпления срещу собствеността. Сред приоритетите на бургаската полиция е и предотвратяването на случаите на домашно насилие. Само на 29 януари има образувани 3 досъдебни производства. През 2023 година пожарната пък е реагирала на над 800 сигнала. 45% от тях са били за катастрофи и бедствия. Усилията през тази година ще бъдат насочени към строителството на нови сгради на пожарната служба, за да може да се реагира по-бързо на сигнали в комплексите Меден рудник и Славейков. На територията на близо до Меден рудник, да кажа така, в промишлената зона, имаме терен, който е позициониран в сектор специализирани оперативни дейности. Този терен е необходимо да направим инвестиционен проект. В момент на тази година ще възложим и ще направим инвестиционен проект за сграда, в която сграда може да бъде помещавана и освен специални автомобили за катастрофи и пожарни автомобили, и целта е да създадем условия и да направим връзката с Кръстовище, така че да можем да намалим времето за реакция в района на жилищен комплекс Меден рудник. Споменахте и Славейков. В втора районна служба за пожарна безопасност и защита на населението има инвестиционен проект за квартал Акациите. Предвид нашето развитието на града и желанието ни да направим сграда в района на кръстовището на Капчето, ние изместваме инвестиционното си намерение в посока ЖК Изгрев. Там при строителството на зала Арена и развита инфраструктура, както нагоре към булеварда, така и в самия жилищен комплекс Изгрев. Министерството на вътрешните работи има голям имот, който след проведените разговори с ръководството на Жанамерията, мисля, че е подходящо място. Мислим като екип, че там е подходящо място за реализиране на инвестиционното намерение за втора служба. Община Бургас ще съдейства, включително и с финансови средства за осъществяването на този проект. Стана ясно на днешното заседание на Общинския съвет.